Здравейте, здравейте! Добър вечер на всички! Как сте в този час? Виждам тук вече, че има хора на живо, така че вярвам, че всичко е наред с връзката. И заради това аз започвам. Да. Как сте, мили хора? Напишете ми плюсче, минусче преди да започна. Добре, вие докато пишете, знаете, че вече, който следва лайфовете от ден едно, знае, че излъчвам от две устройства, затова малко така ще ме виждате да поглеждам и в друга посока. Но съм тук и с вас в Facebook, и с TikTok. Здравейте, прекрасни хора! Радвам се и тази вечер да сме заедно. Моето предизвикателство, което бях обявила от ден едно, е да говоря за всички митове, предразсъдъци и всякакви такива за мрежовия маркетинг, всякакви такива негативни мисли или някой познат ми каза, или съм чул, или съм недоразбрал. Моята мисия в това 7-дневно предизвикателство е да споделя реално как стоят нещата от кухнята. От 5 години работя професионално в сферата на мрежовия маркетинг. Менеджер съм в Forever Living Products. Работя с тази компания. Преди 5 години напуснах работа, основната си работа, защото исках да имам повече свобода, повече да си разполагам с времето, т.е. аз да си определям кога да работя, по кое време на деня, не че не работя, а по кое време на деня, от коя точка на света, защото обичам да пътувам и да разполагам повече с моето време и да го разпределям спрямо моите цели. И така, затова предприех това решение преди 5 години да напусна работа и към днешна дата продължавам да работя мрежов маркетинг и заради това съм тук тази вечер за вас и в това 7-дневно предизвикателство до края на лайфа ще реша дали да продължа предизвикателството, тъй като ми минава през ума, тъй като получавам запитвания, задавате ми въпроси и да, ще взема решение, тъй като това си е и ангажимент аз да съм тук всеки ден. Но наистина го правя с чистата си душа и сърце, за да може все повече хора да чуят наистина истината за мрежовия маркетинг, тъй като тя в миналите години е много така създадено е негативен начин на гледане на нещата изобщо за мрежовия маркетинг и изобщо за този вид бизнес. За мен аз го намирам за изключително щедър бизнес. Нямате риск, нямате инвестиции, нямате работно място, т.е. вие може да работите от всяка една точка, от която решите и особено с компания като Forever, тъй като това е изключително важно, коя компания ще изберете, към кой екип ще решите да се присъедините. Това нали си е абсолютно ваше решение, но защо е важно към коя компания, към кой екип да се присъедините?
Важно е, защото, например, Forever е компания, която е най-големият световен производител на алоe вера. Предлага изключително висококачествени продукти, натурални, без химия, без консерванти, изключително най-чистите напитки за пиене, за вътрешна употреба в света. Така че ще помоля обаче тук в TikTok да тапкаме по екрана, споделете лайфа, за да може да стигне наистина до повече хора. На мен това ми е целта. Надявам се и ви моля да се присъедините към тази моя мисия, да стигнем до повече хора. Така че тапкайте по екрана и споделете лайфа. И така, като всяка вечер имам теми, които аз си водя, записала съм си. Теми, които във времето съм чувала и като ограничения за мрежовия маркетинг. Тапкайте по екрана, тапкайте и споделяме лайфа. И така, всъщност, благодаря за сърцата, за тапкането. И така, всъщност, всяка вечер имам различна тема, тъй като искам да обърна внимание на всяка една тема. Те могат да се говорят много различни теми и заради това, ако ви имате въпроси, аз всяка вечер тук, когато правя лайфовете, всяка вечер ви приканвам, задавайте си въпросите, за да мога, като излизам на лайф, да отговарям и на вашите въпроси. Така че пишете смело, не се притеснявайте. Тапкаме по екрана тук, TikTok. Хайде, много сте готини всички. Благодаря. Нека да стигнем до повече хора, за да може наистина тази информация, за която съм тук, да я чуят повече хора. Това е целта, това е идеята. И така, тази вечер темата на моят лайф е "Нямам време". Това е много често срещано, което хората казват, че нямат време, и много хора си мислят, между другото, че хората, които работим мрежов маркетинг, сме хора, които сме така, просто хора, които няма какво да правят и са се хванали да си работят мрежов маркетинг, така, просто да се запълват времето. Има много хора, които така смятат, но това далеч не е така. Имаме много даже работа, смея да ви кажа. И даже бих казала, че всъщност мрежовия маркетинг е за хора, които са много заети. Защото повечето хора се чувстват притиснати от три неща. Включително и аз съм била в тази въртележка на хамстера. Липсата им в семейството. Това е първото нещо. Примерно, аз много съм се опасявала, когато моята дъщеря беше по-малка. Хайде хора, тапкаме по екрана. Тапкаме TikTok, вие сте. И всъщност, когато моята дъщеря беше по-малка, аз примерно имах такова усещане, че дъщеря ми примерно ще израсне без моето внимание и ще израсне с моята липса. И всъщност това е голяма тежест за много хора. Изключително тежко е да не можеш и ти сам, нали, да виждаш детето ти как расте, кои са нещата, които прави ежедневно, нови неща, учи.
просто да си покрай него. Това е едното нещо, което повечето хора са притиснати. Другото е емоционално изтощение. Усещане, че продаваме времето си за пари. Това е за традиционната работа, говоря. Както казах, аз съм се чувствала притисната по този начин и съм се чувствала буквално, че аз нямам никакво време, че наистина продавам времето си за пари и аз не мога да разполагам с него. Де факто, ние сме, нали, свободни хора, в свободна държава живеем, свободен живот водим, а в същото време си като в закопчан. Реално като в някакъв филм, буквално. Ставаш сутрин, като някакъв робот. Ставаш сутрин, отиваш на работа, цял ден, там 10-12 часа, след това се връщаш в къщи, след това там купуваш някакви неща, вечеряш пазар, нали? Купуваш някакви неща, гласиш пазар, виждаш набързо детето, мъжа или там жената и си лягаш. На другия ден какво правим? Пак същото. И така, всяка седмица, всеки месец и човек може да се върти така години наред и живота му в един момент, като се обърнеш, живота ти е минал. И последното е липса на перспектива, тъй като казах, че има 3 неща, за които хората се чувстват притиснати. Както казах, и аз бях там. И последното е липса на перспектива, умората от мисълта, че ще работим по същия начин, както казах, и докато се обърнеш, нали, 20-30 години са минали от живота ти. Така ли е? Има ли хора, които се чувстват по този начин? Сложете плюсче или минусче. Дайте ми знак, да не си мисля тук сама, че говоря. Виждам, че има хора в момента с мен. Дайте знак по някакъв начин. Реагирайте, за да знам, че ме чувате, че ме виждате. Сложете по едно плюсче, едно сърчице пуснете. Виждам, че нали, тук има, не съм сама. Или явно няма такива хора, които се чувстват по този начин. Имате усещането, че живота ви минава като на лента. Една лента. И вие сте наблюдателя отстрани и наблюдавате какво се случва за някой друг. Това не е за вас, нали? И така, и всичко, мили хора, е въпрос на решение. Тоест, живота, който водим, е на база на решенията, които ние вземаме. Съгласни ли сте? Дори да стоим на работата, на която не харесваме, не сме доволни, примерно не сме доволни от работата, не сме доволни, ни харесва самата работа, не харесва заплащането, обаче ние продължаваме да стоим. И това отново е решение. Да не вземаме решение или да вземем решение да стоим на същата работа, и в двата случая е решение. И ако продължавате да правите това, което правите днес, искам да ви попитам, след 1 година ще имате ли повече време? Защото темата тази вечер е нямам време. Това много често съм го чувала по отношение на мрежовия маркетинг. Нямам време. И да, повечето хора живеят в такъв начин, нали, заклещен, нали, притиснати от обстоятелствата. Но ако след 1 година ще имате ли време, ако нищо не промените към този момент? Защото замислете се, времето е най-ценният ресурс. Информацията също. Нали така? И ако всъщност времето не го ценим
И ние продължаваме да правим неща, които до момента нищо не са променили в нашия живот и ние не харесваме живота си. Това ми е въпросът. След една година ще бъдете ли удовлетворени? Ще бъдете ли щастливи от този факт, че вие продължавате да правите това, което не ви харесва към момента? Отговорете си на себе си, нали, на този въпрос. Важно е вие да бъдете честни към вас, а не да ми давате този отговор на мен. И така, този бизнес мрежова маркетинг е за хора, които ценят взаимната подкрепа и искат да спрат да търгуват времето си за оцеляване. Наистина този бизнес не е за всеки, мрежовият маркетинг, а само за хора, които търсят промяна, хора, които ценят собственото си време и хора, които искат да работят в позитивна среда, хора, които искат да получат нещо повече от живота, от това, което към момента имат. Така че Forever и мрежова маркетинг не са за всеки, но иначе продуктите са за всеки. Бизнеса не е за всеки, но продуктите са за всички. Защото всеки би искал да се грижи за здравето си, за кожата на лицето си, да изглежда и да се чувства добре. Така че, да, продуктите са за всички, но бизнесът наистина не е за всички. И така, изграждаме активи, които ни позволяват да избираме кога, къде и колко да работим и с кого. Това е върховно уважение към нашия живот. И като за финал ще кажа, че ще сложа форма за контакти, в която може да зададете вашите въпроси, на които искате да развия някаква допълнителна тема, въпроси, които ви изникват и имате за мрежовия маркетинг. Така че, прекрасни хора, това беше тази вечер от мен. И пожелавам на всеки един от вас да намери това, което го кара да се чувства удовлетворен, да го надъхва всеки ден тази работа, която работите, да ви мотивира, да искате да се развивате, да искате да надграждате, да искате да учите, да искате да вие самите да израствате, да се развивате. Тогава е момента, в който вие сте вие работите. Когато горите в работата си, значи това е нещо, което е вашето. И не помня кой беше казал, ако хобито си го превърнеш в работа, значи ти няма да имаш нито един работен ден. Това е за финал и няма да имаш нито един работен ден, не че не работим, а просто когато човек харесва работата си, не го приема като работа, като част от нашия живот, както всъщност и аз съм приела моите задължения, моята работа. Ето сега в 10 часа, даже вече в момента 11 без 20, аз правя лайв тук за социалните мрежи, за да разкажа повече, да дам повече информация на хората, които биха искали и търсят промяна. Така че няма работно време. Човек само определя целите, които иска да постигне. На база на това правим план на всеки един, който иска спрямо неговите цели. Няма нищо ангажиращо и задължаващо и така нататък. Всеки сам си преценя, в зависимост от това колко сте амбициозни. Аз съм на линия да отговоря на всеки един, да обърна внимание. Ако имате въпроси, ако просто искате да научите как бихте могли вие да съвместявате вашата работа с
мрежовия маркетинг и с това, което аз правя. Ще се радвам да бъда полезна. Аз в началото, преди да напусна работа, защото споменах, че от 5 години вече съм напуснала работа и това е нещо, което правя. Развивам мрежов бизнес. Но в началото аз познавам компанията повече от 12 години. Преди бях само ползвател на продуктите, бях само клиент. И всъщност всеки един може допълнително да започне да развива бизнеса си с Forever и това може да се случи, разбира се, постепенно. Не се случват нещата от днес за утре. Но ако желаете и искате да разберете как и вие бихте могли, просто не може да си го представите, мога да разкажа повече и да обясня индивидуално спрямо вашето свободно време, вашия график и план, как да намирате хора, си да задавате въпроса, нали, къде сте тия хора, какво трябва да правя и повече информация, която мога да ви дам така в повече подробности. Може да оставите контакт. За Facebook ще оставя контактната форма, която може да попълните. И в TikTok може да ми пишете, може тук, може и на лично съобщение, тъй като в двете платформи е доста различно. В TikTok не се отварят линкове и там е по-различно. И така, мили хора, прекрасна и вълшебна вечер от мен. Беше ми драго и тази вечер, че продължаваме да сме тук, да сме заедно. Надявам се информацията, която ви давам, да ви е полезна и до нови срещи. Чао!